Дай. Оля, майко. Айде, груши идваме. Знаеш с кое щеш да е по-яко, ма не го взех? С челника, май. Ко? Имам, ма не съм го взел. Това става интересно. Аз между другото не съм гледал път. Надявам се просто да е тук. О, вижте го. Караме пак къде стигнем. Къстана. Нямаш ли? Не, става въпрос още в началото. Или нямаш? Да думнем надолу. Все вариантите. Кое? Какво? Не, аз знам къде сме. От манастира много направо и вдясно. Ого, тук долу няма минание. Ма явно до края трябва сме. Аз карам и затварям очите. Човек, някакви катерици махатят. От тук е ровила свинята, брат. Това е тази мисля. Значи пътя на върти и не иска да влиза в дерето. Сега ще влизам сами в дерето. Кото стане. Иначе отивал. Минахме през едни храсти. Много дълго време. Много дълго време. Стигнахме до никъде. Само едно дере. Надели отиде. Обичам шума на парите. О, връщаем се. Най-адекватното е май да се върнем. Ама кот стане. И оттам вече от селото ще хванем на някъде. Или ти иска? О! Тега, бе! Майко, не. Тега, бе, човек. Начална точка безкрайно постигната. Много тегава гора. Грушето някъде се загубя. Оле! О! Много е файно, бе! Костата! Не мога да взема за бъде. От този път ли е? Ай, друг път вихме. Много по-екстремно сега. Искаш, защото и да го крош. Много гадно.
Взе го, защото странно го взе. Сене, между другото, някак се изправят пръстите. Човек трябва да се взема като... Тя знам. Но тук. Нищо чу, да? Паднало ли, бе? Да. Ево, там надясно. А? То се видно хара. Да. Чувствата. Как ти? Изпусна го. Стига, бе. Спира по този начин колело да ми търка гумата, ама заминава много. Оха, ко говориш? Само седалката си такой. Тъй като е нагоре малко е бил фануса. Няма да лъжа. А би трябвало да сме на правилен път. Късичко начи. Макар че беше дългичко гората. Викам, днеска хем късичко ще го направим. Макар че в гората начокна. О, много добре, бе. Някак си скачваме от много време, човек. Някаква... Да не казвам аз. Кавуер. Ще ходим крепостта вече. Ей го грушето, после ще се спускам якът. Освен да те цъкне. Не съм дюър. Пресен с тези спирачки не мога карам. Аз до сега съм натиснал отгоре от завоя. Чак сега спирам, бе, брат. То дали с спирачка, дали без ръце? Какъв е този замък, бе? Бам, после се прибирам. Много е добро, човек. А? Ма гледам малко, ама аз после би така спре. Би трябвало да сме на тука, да погледна си. Дено, лошо, само тука с ръка само. О! Ползвам читко, защото не става. Човек. Тука идваше кола, бях по средата, спирах с крак. Наистина ли? Виж колко се изтърка. Не мога да спра, разбираш ли? Няма спирачки. Ай, не мога да спра. Вера, не мога да вземи завоя. Той ще е 200 градуса, бе. О, че той после би ли го изкачвал? В тъмното, защото той ще се стъмне. Майко. Ти що не спираш по-рано, бе? Спирам! Ама знаеш кое? Аз ти викам с крак, ти викаш само на завой, после те гледам с единия крак правиш. О, беше бах тякото. Ей, не си спих водата, аз да я знам, че има чучур тук долу. Аз нямам проблем. Няма. Ама ти... Трябва да ти купя накладки. Бас. Като се сетя къде тръгнахме, изгубихме 2 часа. Мале, като се сетя това от БРД-то, можах да спра. Дали ще мога да го изкача? Когато се спомня. Тук е хубавия път. Рено тук 2 пъти го ударих. Как 2 пъти, бе? Първия път пробвах. На класната кола? Да, не. На фотографката. Да. А? Да. Тук аз после ще пробвам по стълбите. Мале.
само не го изпускай. Тя маската мускулна. Стига. Мъртъв е. Там бе човек на тъмно нещо дават тега и работа. Епопея, какъв живот друга. О, добре терното бе, брат. Аз сега ми надолу, ако ми стане нещо. Ама аз си взех, брат, клинчи и къси гащи. Аз съм готов за тренировка, разбраш. Все подготвя. Значи, брат, аз мислех, че съм свалил 10. Оля-ля. Вече знам, че стопа не е нужен. Май ще го сложа от сега. Кое? Стопчето отзади. Добре, че го взех. Нашано бръкнах. Знаеш колко пъти ходих, качвах се, взимах едното колело, затварях мазата, заключвах колата. Разглабях едното колело и после той го повтарях няколко пъти. Както забавите. Да бе, човек. И аз помпил гуми. Също ми долу горе той. Мислех да, ама ме съобщава. Виж по сега шакал. Той е той. Добре, термото някак си. Кочна. Сега само много ме е топло, човек. Наистина? Да. Дъмно свети, брат, аз не съм го зареждал. Туда и не става на той. Той беше в комплекта за колелото. Аз там имам комплект педали. Много работи. Мале. Коста да от.